Ако логиката на системата е ние да максимизираме печалбата на акционерите и така нататък, плюс това, че трябва да се конкурираме на глобален пазар, естествено, че ще внасяме ефтина работна ръка. И също така да не забравяме, че идола на сегашната власт на Запад е БВП-то. Затова БВП всичко се прави. Само, че ако погледнем исторически, нито броя хора, които имаш в държавата, нито БВП-то са ти ключови за това какво влияние имаш в света. Защото Великобритания, като е била в своя пик, е била с 15 на милиона човека население. Сега има 70 милиона, ако не се лъжа. Забавно е това, но... Тоест качеството на населението и организираността най-вече на населението и на върхушката на населението, разбира се, на елита, тя е много по-важна от това да имаш хикс брой хора или хикс БВП. Така, вие като най-сведущи измежду нас по икономическите въпроси, как бихте коментирал средния спор, който се разрази в Съединените американски щати около въпросния шътдаун и около риска тази програма с купони за храна, известна като SNAP програмата, скоро да остане без финансиране и много хора да спрат да получават своите купони за храна, с които стана ясно, че масово се пазаруват джънк-фудове, безалкохолни напитки, захарни, изобщо ужасяващи неща, които нямат нищо общо с... Това захранва БВП-то от фармацевтичната индустрия. Нищо общо с потребителската кошница и с физическото оцеляване, напротив. Даже се показва, че хората, които ползват SNAP и са част от програмата SNAP, всъщност пазаруват много по-разточително и неразумно, отколкото тези, които пазаруват със собствените си пари. Много по-вредно, много по-разточително, много по-неразумно. Но, покрай програмата SNAP, едно от върховите безумия, които излезаха от американското ляво, е, че всеки долар похарчен за SNAP, за купони за храна, създава след това $1,80 в реалната икономика. Как така? И те веднага възникнаха въпроси от десни говорители и политици, икономисти там, които казаха, че така много лесно, да си сложим това всичките пари в SNAP и утре ще станем 2 пъти по-богати. Този теория за мултипликатора и за това как парите, когато държавата ги изхарчи някъде и те после се увеличават и стават още повече и още повече, вярна ли е въобще, на какво почива? Защо продължава да го говорят това? Как този долар ще стане $1,80 и връщайки ви към БВП-то, от което ми дойде въпроса, то е резултат от едни сложни математики и от едни неща, които все по-често са иронизирани от истинските икономисти и привърженици на свободната икономика, наречени икономически дейности. Тоест, от една страна влагаш реални пари, хикс, и от другата страна получаваш Y икономически дейности. Те икономически дейности, те може просто тия пари да се превратят 2-3 пъти, онзи стар виц, ако изядеш тая купчина, какво си ще ти дам $100, после другия му казва, добре, ама ако сега пък ти изядеш другата купчина и аз ще ти дам $100, и те накрая си казали, какво стана, сега ние изядахме купчините, пък си останахме с същите пари, с които се бяхме, ама имало икономическа дейност, разменили си пари, имало оборот. Това ми напомня на една историка, мисля, че от Милтън Фридман беше, отива човека в Китай и се хвалят там комунистите преди реформите, дали на хиляди хора лопати да копаят някакви проекти там за някакви сгради. И той ли питал, защо не им дадете по един баляр вместо да копаят с лопати. И там комуниста му казал, да създаваме работни места. И Милтън Фридман му казал, ако искате повече да създадете, дайте им лъжици вместо лопати. Да копаят с лъжици, много хубава история. Да. Копайте с лъжици тогава, като искате или повече хора. Или с ръце направо, да. Да не става толкова бързо. Пак говорим за качество на икономическата дейност, така? Защото ако ние имаме икономическа дейност, която води до затлъстяло и болно население, това наистина като теглиш чертата, добре ли е? За създаването на стойност, то работи последния начин. Същото е и с печатането на пари. Влизат напечатаните пари в икономиката, в началото те имат същата стойност като спрямо вече съществуващите цени, но лека по лека, като се наводнява икономиката, хората се усещат, че парите са повече и почват да вдигат цените. Само, че винаги най-голямата промяна я плаща крайния потребител, защото обикновено парите се обезценяват. Банките първо оперират с парите, те имат всъщност целият плюс от това напечатване и всички по веригата след това са малко по-ощетени. Ощетен е крайния потребител и с повишените цени и с това, че заради инфлацията плаща и повече като данък. Не просто крайния потребител. Спестовния. Спестовния също. Този, който има ипотека,
е много доволен. В полза на кредитополучателите. Да. Разумният потребител, защото ефекта с обесценяването на парите, често хората като че ли не го усещат веднага, защото те продължават да си имат същите пари в джоба и си казват, нещата си вървят, но с тези същите пари могат вече да си купят много по-малко стоки, много по-малко продукти, много по-малко неща. Между другото, един пример искам да дам, който онзи ден така ми попадна. Приятели от Гърция. Преди 30 години мъжът там на семейните приятели за един ден в Гърция е вадил една учителска заплата за един месец. В ден днешен ние сме се изравнили с тях. Нали, Гърция не е вървяла толкова напред, че да задържи тази разлика, или по-скоро ние сме били толкова назад. Но е интересно в контекста на нашия разговор всъщност как могат да се изравнат икономиките. Защото всички си мислим в България колко е зле, колко още най-бедната, обаче аз като си говорих с този човек, доста трудни са нещата там. Така че все пак трябва и ние да имаме някаква благодарност за това колко път сме изминали, откакто сме се присъединили към западния свят. Това е добре за нас. Аз се опасявам от напразни надежди, защото първо мисля, че никой не иска 800 години да си завладяваме обратно България или Европа. Второ, това, че сме се възродили след 500 години османско, не означава, че това би се повторило, защото къде са сега картеленците, къде са аварите, къде са хазарите. Хайде, за хазарите има някакви теории къде са, но може би не е най-добрият пример. Нека не се осланяме на някакви надежди, исторически примери. Реалността е такава, че белите мъже са малцинство. Белите мъже, когато се организират силово да направят нещо, биват веднага репресирани от системата, докато етническите подобни престъпления се прикриват и се има чадър за тях много често. Факт е, че белите жени много често не са на страната на белите мъже и ако погледнем чисто статистически, жените са тези, които подкрепят преобладаващо около 70% от жените подкрепят всичките тези дегенеративни политики, които последните 100 години се случват на Запад. И преразпределението, и социализма, и феминизма, и внасянето на хората. Нека да дадем, нека да ги подсуним. Ако не съм го казал изрично в някой преден епизод, сега ще го кажа. Политическата еманципация на жените е пълна грешка и пълна катастрофа за западната цивилизация. Ние вкарахме жените в пазара на труда на цената на това да нямаме деца и да затрием собствените си народи. Това е като теглиш чертата, това е цената, която сме платили. И в крайна сметка какво са допринесли жените в купом към нашата цивилизация, откакто са в пазара на труда, освен да дигат БВП-то. Нали, нека да си говорим реалистично. Така че първата задача ще бъде белите мъже да се организират, българи, французи, германци и така нататък. Втората задача ще бъде да се намери някаква коалиция с други групи от обществото, които ще трябва да помагат. Защото колкото и добре да сме организирани, 100 човека не могат да победят 10 милиона.